Сега сме на Рилския манастир и се намираме в Хрелевата кула. Тук може да се види ясен план всъщност как е разграфена кулата. Посетителите тръгват от тази част, където се качват така и ние сме в момента тук, на това ниво. После това имаме второ, трето, четвъртото и петото, където е всъщност Параклиса. Може да видите сами, много е тясно пространството, но с цел да се отбранява по-лесно. Не е позволено да се влиза. Той има стъкла, които забраняват на посетителите да минават, да виждат. И затова има тези по-средновековни. И това горе-долу представлявало въоръжението на един български войник. През средновековието, както имало най-вероятно редовна царска армия, така имало и военно опълчение, което военно опълчение се съставлявало от селяни, които имали правото да притежават оръжие. И при нужда имало като повиквателни към тези селяни и всеки горе-долу имало да е такова въоръжение. Най-горе монасите е трябвало, понеже ако е било нападнат манастира, все пак да имат място, където да се молят. И това е било мястото. Затова измислям Параклис да има горе. Това е било последният етаж, който монасите е можело да отбраняват. При атака на манастира, те се окупават в кулата, т.е. те се затварят в кулата. Кулата просто се затварят. И тук е било последното място. И тук се намира Параклиса, защото монасите е трябвало да могат да се молят. Ако врагът дойде и ги избие, поне да се намират в храм и да се молят до последно. В тази част вече виждаме Параклиса, в който монасите до последно е могло да имат общение с Бога в храма и всъщност и да водят служение, ако са в опасност. И тук в манастира всъщност е решил да затвори достъпа до този Параклис, който е уникален сам по себе си, защото е единственият Параклис, който се намира в средновековна кула. Кулен Параклис. И всъщност той е доста голям, всъщност. Има и куполно пространство. И е абсолютно почти запазена в стенописната си украса и е абсолютно автентична. И реставраторите, за да запазят максимално стенописите във времето, са решили да затворят абсолютно достъпа на хора. На хора. Здравейте, хора! В момента се намираме в музеят на Рилския манастир, който представя бита на Рилския манастир от миналия век, от края на по-миналия век всъщност, 19 век. И всъщност средата, изобщо серия 19 век тук е представен. Ето, това е огромният воденичен камък, с който братите от манастира всъщност сами са си изкарвали хляба, както се вика, сами са си готвили и всъщност до неотдавна манастирът и братството до преди 100 години са получавали до голяма степен и друг вид храна, освен пшеница и от орлица, от метоха орлица, който е отглеждал със собствени градини, зеленчуци и са ги донасили тук. Древни първични първообрази на кошерите. Всъщност това са били тръвните. Това, което виждаме хора, всъщност са каракачански носи. Те сами по себе си, като етнос, по-скоро не са съставлявали част от българския етнос, доколкото те са говорили куцовлашки език. Нещо между старият език, който са говорили в днешните земи на Румъния. Така, изсъпаха бързо. Ето отвътре как изглежда пещта, в която са садили хляба. Построена 1816 година. Ето хлябовете как са изглеждали. Но това са обредни хлябове за просфора. Ето тук нагледно може да се види. Отново пушек потънало в чернилка от пушека. Това е най-уникалната мекица ever. Просто това място е уникално.